Усещали ли сте онова топло потрепване в сърцето, когато видите някой, който е наранен или му е трудно? Това е състрадание, желание да бъдем добри, да приемаме и подкрепяме другите. Въпреки че съм добър в проявата на състрадание към другите, напоследък открих нещо много готино. Нарича се самосъстрадание и означава да се отнасям към себе си с доброта и разбиране, точно както бих постъпил със скъп приятел в нужда. Да си призная честно, самосъстраданието не ми идва толкова естествено. Понякога казвам някои доста гадни неща на себе си, преди дори да го осъзная. Не бих искал някой друг да ми говори така, както понякога говоря на себе си, особено когато вече се чувствам гадно. И така по пътя си да науча повече за самосъстраданието попаднах на нещо интересно от доктор Кристин Неф. Тя споменава 3 важни части на самосъстраданието – самоосъзнатост, доброта към себе си и приемане на нашата споделена човечност. Да ги разгледаме едно по едно. Започваме с самоосъзнатост. Отнася се до това да обръщам внимание как се чувствам, независимо дали е тъга, разочарование или друга трудна емоция, без да се съдя за това. Все едно да направя крачка назад, да назова това, което изпитвам, като осъзная, че чувствата ще идват и ще си отиват и че това е окей. Щом забележа, че съм в труден момент, следващата стъпка е доброта към себе си. Вместо да съм строг към себе си, когато греша, се уча да съм нежен и подкрепещ, точно както бих бил с приятел, който преминава през труден период. Да се отнасям към себе си със същото желание за помощ, каквото бих предложил на обичан човек. И накрая, признаване на нашата споделена човечност. Това е важно. Става въпрос да си припомня, че всеки минава през трудни моменти, неуспехи и моменти на несъвършенство. Това е част от съдбата да си човек. Като знам това, аз се чувствам по-малко сам в своите битки и по-свързан с другите. Да обобщя, когато се боря сега, аз се опитвам да го забелязвам и да внасям добро отношение към себе си. Трудно е и други хора биха се почувствали по същия начин в тази ситуация. Ще се опитам да бъда мил със себе си и да си дам това, от което се нуждае в момента. Следващия път, когато срещнете неуспех или се почувствате унили, защо не си подарите малко самосъстрадание? Повярвайте ми, вие го заслужавате. Ако искате да научите повече за самосъстраданието, вижте връзките по-долу.